Книгата «Успех в директните продажби» е за всеки един от вас, който иска да направи голям групов обем, да привлече най-талантливите лидери и да постигне експоненциален растеж в екипа си. Освен, че ще откриете как да привличате таланти към екипа си, в това ръководство ще намерите 10-те ключа за успешното канене, 7-те истини за дубликацията и 19-те подводни камъка, които убиват растежа още преди да постигнете каквото и да било. Как ефективно да изграждате мрежата си в цялата страна и дори в света? Как с помощта на социалните мрежи да постигнете невероятен растеж чрез 9 казуса? Или как да използвате шаблони за канане и модели за поведение? Отговорите на тези още куп любопитни въпроси от света на бизнеса ще откриете в книгата на Ранди Гейдж «Успех в директните продажби».